Или влизаш като номер едно, или изобщо не влизаш. Това е менталитет. Здравейте, приятели, аз съм Веско и днес ще си поговорим за нещо, с което израснах. Мамба менталити. Или правя нещо, в което да съм номер едно, или нищо. Кобе не беше човек на приказките. Той беше човек на работата. Всеки ден е едно и също, докато не стане по-добър от всички. И този модел го усещаш точно така. Стегнат, директен, без нищо излишно. Коби 62 от 2010. Нисък профил, направен да си близо до земята. Да имаш контрол, не обувка, която те носи. Обувка, която ти дава усещането, че ти контролираш абсолютно всичко. Горната част е с миска текстура. Стои плътно по кръка, не мърда, не те разсейва. Просто си върши работата. Протро версията е апдейтната. По-мека пяна, зумер вътре, реално е удобна, не само на теория. Ти знаеш ли, че обувките идват с 3D очила? Напиши в коментарите дали би ги носил. Не очилата, а обувките. И честно казано, тук цветът прави разликата. Холивуд 3D. На снимка е едно, на живо е друго. Червено и синьо, които играят със светлината. Като ги видиш на как, вече е късно. Харесват ти. Ако ти влизат в главата, няма какво да го мислиш. Влизаш в нашия уебсайт streetdockup.bg и действаш, докато има 3 налични чифта.